тэр гэр өтхөрнө. Пазаруваме за няколко дни. Намираме е манго и манго и нар. Нар. Което е в моята количка на рули, които ще объркам с готова салата, нарязан с тел и моята закуска нар. Манго. Я и видя ли мангото? И бранчета винаги. И още от зелен. Закуската ни тази сутрин е манго. Подсигуряваме за липсващите минерали. Thank you.